Здравейте, приятели! Днес, след междучасието, може да влезем вече в час и да поговорим за дървените рендета. Значи дървените рендета биват много видови. Днес специално ще разгледаме така наречените bench plane, jointer, triplane и jack of all trades plane. Първо, тук може да видите книги за дървени рендета, които как се правят, как са маркирани. Това са японски рендета. Тук всички Стенли рендета са описани, но те не са дървени. Има Transitional, които са част дърво и част метал. Аз нямам такива. Тук са тези, които са правили рендета. Това са за американските. Нали? Кой по какво се отличава, фирмената марка и така нататък. А тук по същия начин са британските. Тези, които са правили рендета и така нататък. Така, това са книгите за рендета. Също така имаме едно DVD, което е за правене на molding planes с side escapement. Значи, какво значи side escapement? Когато стружката излиза отстрани на рендето. И даже съм си подготвил тук едни планк за направата на два чифта molding planes, които се казват round and hollow. Всъщност round е когато дъгата е навън, а hollow когато дъгата е навътре. С този тип рендета може да се прави всичко, което ви дойде на ум. Значи, при използването им от 400 години близо, значи от началото на 18 век, 1700 и втора-трета имаме един кораб, който е потънал. И при откриването са го извадили кораба и в него са намерили много типове рендета, тъй като кораба е дървен и поправките стават с рендета. Допълнително някъде са открити и такива рендета, които са използвани. Но на кораба са дадени са намерени рендета, които дават по-пълна картина от тази, която е намерена на брига. Сега, аз тук взех преди няколко дни, няколко рендета, всъщност 8. И това сутринта го държа за дръжката и като го чукнах отпред да излезе ножа,
и дръжката остана в ръката ми. Ето е. Значи защо остана в ръката ми? Защото тук, както виждате, се чупи по посоката на жилите. А при старите рендета не знам защо. Може би за да спестят материал. Жилите в по-голямата си част са напреки на дръжката, което дава голям проблем с дръжките и трябва да бъде сменена тази дръжка. Ще я сменим. Ще направим. Аз имам тук бук. За рендетата предимно се използва бук. Въпреки че могат да се използват и други материали. Използва се понякога круша, праскова, слива, такива материали се използват, като се избират дървета, които са централно близо до центъра на дървото. Значи, ако дървото е така и тук му е центъра, то като се среже така, се взимат ето тези дървета, тези части от дъската, за да може да се направи по-устойчива конструкцията. Значи, в момента това се казва quarter sawn. В момента е много трудно да се намери такива планки, поне в района, в който съм. И затова аз взех една планка, каквато имаше. На 3 залепвам ги трите и за да се получи по този начин, ако може да видите, по този начин да стане quarter sawn. Иначе са 3 дъски залепени една за друга. Но това по никакъв начин не може да ослаби конструкцията, защото модерните лепила, както знаете, са много здрави и би се счупило отстрани на лепилото, ако се прилага натиск, но не и залепената страна. Затова смятам, че ще се получат тези два чифта, които съм решил да направя. Сега, когато купувате дървени рендета, какво трябва да избягвате? Ето тук е едно старо ренде, което ренде е толкова бито, че по-бито не може да бъде. Сега, примерно, ако има кракс, такива цепнатини, които могат да бъдат тук в края, тук в началото и понякога в тази част на рендето, те не са толкова страшни. Страшно е, когато тук имаме счупване. Или тук имаме счупване. В този
случай имаме тук счупено, което веднага не дава сигнал, че рендето, ето тук, ако може да видите, също има счупване и тук от тази страна. Рендето не е използваемо, защото не може да държи правилно ножа и с тези два езика, които придържат ножа към рендето. Другото, което е, как се получават тези пукнатини тук по страните. Това е когато температурите на околната среда варират и дървото се свива и отпуща. Когато се свива и отпуща, когато се свива по-точно, ножа, който е метален, какво прави? Той не може да се сви. Това, че дървото се свива, него най-малко го засяга. И дървото почва да се пука. Въпреки, че ето и тук може да се види по-ясно. Тук по-ясно се виждат счупванията, които имаме. Тук направо може да се вкара нокътя вътре. И това са 3 рендета от общо 8, които бяха счупени. Но проблема е, че дори да ги залепя, вече няма да има тази устойчивост, която е, когато е монолитен блока и няма никакви кракове по него и никакви пукнатини. Така. Това е, което трябва да гледате при купуването на рендето. Сега, когато купите рендето, тази страна, както знаем, трябва да е възможно най-плоска и възможно най-права и перпендикулярна към страните на самото ренде. Затова, ако сутринта сте гледали таймлапса, това, което направих, е да взема на тези 4 рендета отдолу страните, които в момента са абсолютно прави. Това, че тук има малко вдлъбното или тук има малко вдлъбното, не е от такова голямо значение. Но това са рендета, които вече могат да бъдат използвани. Сега, за какво ще използвам едно от тези рендета? Значи ще го използвам да направя форплейн. Не 4, фор, а фор. Което идва от преди. Но сега не знам, в английски може би това бе отпаднало по някаква причина и затова се казва само фор. Може би така е било по-лесно да се обозначи рендето. Това ренде прилича много на рендето, което
използвахме Стенли, и което на български е копач. А на английски е скраплейн. Но, виждате колко по-голямо е това ренде. Примерно, това ли ще използвам? Едно от тези двете ще използвам. По-дълго и по-стабилно. И като го направя, може би следващия път, когато вече съм го направил, ще покажа и начина на заточване. Значи, рендето се заточва като му се дава дъга, но по-голяма дъга от тази дъга, която правим на 5,5 на смутър. И чипбрейкъра, вече тъй като е по-дебело, чипбрейкъра стига до тази линия. Като тук е свободно да копае колкото иска. И имаме една дъска, която ще демонстрираме как, но няма да е толкова изкривена, както другата, просто няма начин толкова много да. Но всъщност това ренде, което ще направим като форплейн, то е по същия начин, както на Стенли скрапплейна, но е много по-голямо. Ножа е по-голям. И площта, която обработва на един път, е много по-голяма, отколкото скрапплейна. И както казахме при скрапплейна, защото е къс, и тук, когато имаме такова изкривяване, той почва да върви по изкривяването, затова го правим на малки рязови. И всъщност правим много по-големи, докато ако е голям рендето, около 2 пъти това ренде, то направо ще мине и няма да бъде толкова необходимо да се правят тези малки. И по-бързо става, когато рендето е по-голямо. Но за това трябва да променим геометрията на ножа, да бъде с по-голяма. Значи за геометрията на ножовете, тук има едни китайски шаблончета, които дават различни дъги. И с тях може, когато се използват, да се нанесе върху ножа да се маркира с тази синята течност, която е за маркиране. С четка, като и да се маркира. Аз това го правих, но за да мога да взема правия ъгъл на това ренде. И всъщност то, когато се направи, много лесно се... Ето виждате къде е маркировката. Маркировката държи. И тук вече си настройваме ножа да е
за по-финно рязане. Проблема е, че тези болтове тук са по-големи от този, който аз имам, нали, от съвременните рендета. И трябва, нали, на ръка да се прави. Самото острие. Сега, как се настройва? Само грубо ще ви покажа. Имаме един дървен чук, който дървен чук, нали, е за настройване на този тип рендета. Когато удрите тук, нали, някои от тези рендета имат копче, което може да се удря, както това тук, например, но тъй като това е щупено ренде, тук има кракове, които няма как да се оправят. Затова и да няма, но копче не е голямо значение, просто го удрете тук и ножа излиза. Когато ножа е вътре в мястото си, то тогава, нали, някои хора удрят тук отгоре или по ножа. И може да видите как ножовите са, нали, удрени, че чак се е изкривило тук ножа. Не се препоръчва това. Просто когато искате ножа да се придвижи към повърхността, която рендосваме, го ударите тук. И то го захваща. И виждате, че вече не е толкова. Нали, когато искате да го изкарате тук и леко по тази част, защото след всяко изваждане то се разхлабва и не може да работи добре. След като вече, нали, сте го вкарали, с леко чукче отстрани може да настройвате, нали, как е излязло. И ако едната страна е по-излязла, просто да изравнявате по този начин. Но без да блъскате тук с чука. Това се казва lateral adjustment. Просто с много леки почуквания го правите, да може да е право, да е правилно поставен ножа и да взима правилна стружка, която да е равна във всички страни. Значи смятах да ви покажа
да ви покажа как да направим този с космос. Ще го оставим за другия път. Просто сега въпроси. Имаше запитване за японските джойнери, снатки, които се използват в... Предимно японските снатки се използват в тяхното строителство. И е показано типове и как да ги, как да бъдат правени. С шигучи, тук имаме цугите и така нататък, които са неимоверно здрави снатки. Между другото, японците в техното строителство, аз коментирах. Сега не се сещам, нали, заглавието на книгата, но беше за един от японските майстори, който след като завършва университета за лесничение по горите, започва да се занимава и расте в йерархията и става главния на Япония, нали? Главния лесничей на Япония. Сега храмовите, които са японските, на няколко стотин години трябва да минат профилактика и тези дървета, които използват в конструкциите, да бъдат подменени. Дърветата, които се използват, са кедър. Японски кедър, който даже тук някъде видях, че се казва, даже японското му име, както и да е, не е чак толкова важно. Започнало да намалява в Япония. Нали, то много храмови се строят, а изискването за кедъра, тъй като кедъра расте много бавно. Изискванията дървото някъде да бъде между 5 и 600 години. Обаче тези дървета в Япония почнат да намаляват и са принудили да търсят къде има такива кедрови гори. А кедъра не е лесен за култивиране. Нали, да сложиш няколко кедъра и да станат. Плюс това, къде ще ги чакаш 5-600 години. Дори и да те са сложили, нали, но и какво правят? Тръгват по света да търсят, нали, къде има залежи на кедър. То дали е правилно да се каже залежи, не знам, но тръгнали и намерили в Индонезия на някакви острови. Какво правят? Японците купуват островите и ги затварят за всякаква популация. Просто изчистват ги и няма популация. Островите са безлюдни. Като, нали, всяка година се ходи и се селектират дървета. И селекцията е много строга. Трябва да ви кажа, че аз съм работил преди години с японци и при тях доса питайката са. Няма, нали, такива отклонения. Ама сега може, нали, както при нас сега, примерно. Нали, това тук, ама сега, нали,
Аз ще го направя по малко по-различен начин. И пак ще стане. Нали? Но при тях няма такова нещо. Значи, като е казано 5-600 години да е дървото, то значи, че е 5-600 години. Не е 450, не е 750. Между 500 и 600 годишно е дървото. И селекцията, нали, която правите, така, нали, се надяват. Значи това е станало 80-те години на миналия век. Се надяват, че храмовите им ще бъдат задоволени с необходимия материал. Както, например, не знам дали знаете, но не може да намерите японски дъб. Японският дъб е по-мек от европейския или американския дъб и е забранен за износ. Използва се само в Япония. Никъде другаде не се ползва. Значи, ако направят нещо с материал японския дъб, то могат да го продадат, но го използват предимно за техните майстори. Не се изнася. Няма го това масово поголовно изсичане на дървета, както е в България. Не само. Англия цялата е опустошена от към през 17-18 век, когато са строили големите кораби. И още не могат да се възстановят дърветата от тази масова сеч. Друго, което като стана въпрос за дървета, да кажа някои думи, кои дървета предпочитам. Защото и такъв въпрос имах. Кои дървета предпочитам. Значи, предимно, ако трябва да бъда по-лаконичен, истината е в дърветата, които са местни, които растат на място. Вярно е, че аз имам някъде африканско ютиле, което е вид махагон. Но истината е, че хората работят с местни дървета, които са на място. Примерно бук, дъб. Да не ги изброявам, много са широколистните дървета, но първо са аз съм привърженик на широколистните дървета, така наречената твърда дървесина, защото иглолистните не са удобни за този тип мебели, които ние правим. Въпреки, че на времето обещаме. Чам. Ще го сковем набързо, кой толкова ще се занимава. Но не винаги. Нали? Ако трябва нещо ефтино и повече, нали, като строителна дървесина, да, чама, просто няма по-добро от него. То е достатъчно, нали, свойствата му са много хубави за строеж. Той няма много големи разширения, няма големи свивания, нали, особено ако не от тези новите, нали, които са спор. Те се изкривяват още в магазина, като отидеш да ги купуваш, трябва да избереш, защото имат такива разлики за годишни кръгове. Но също са здрави, нали? И удобни са, не гният, нали? Но проблема са чеповете. И за чеповете
кои се допускат в финото столарство. Тъй като днеска правих едно по-дълго покритие и трябваше да отида да купя дъски чепове. Също така ги продават. Ето, дъската е закладена, но чепове. Този тип дъска не се допуска в финото столарство. Или този тип. Вижте, по ъглите тук. Значи, тук също имаме чеп, който вече е готов да се отдели. Като го удариш малко. Някои хора използват този тип дървесина като вторична дървесина, което като вторична дървесина тя може да се допусне в финото столарство. Но предимно машинно, защото и да се фурнира. Да му се сложи отгоре фурнир, за да не се вижда и да няма Но тъй като аз предпочитам широколистните дървета, широколистните дървета също има чепове. Тази дъска, която правихме, също има чеп. Къде е чеп? Но сега разликата може да се види. От чеп до чеп има разлика. И това ме кара да мисля, че този тип материал, дори и вторичен, е по-добрия, отколкото този. Така. Друго, какво имаме да казваме за японските джойнери казахме, за така. Значи, докато строим, тъй като ще използваме доста рендета и особено ако трябва да се правят молдингс или това са корнизи, тогава се използват видове рендета, които са по-различни, както казах, тези планки, които ще правя, рендета от тях, те ще бъдат точно за корнизи. Докато тези са за повърхности. И ще покажем. Следващия път ще заточим ножа на форплейна, но обещавам, че няма да отнеме твърде дълго време. Но няма и да правя този таймлапс, който сутринта направих, защото сега не знам, но 2 часа и половина работа го мина за 2 минути. Това много бързо. Нищо не става ясно. Какво точно става, какво се прави, как се прави. Защото аз по време на тези 2 минути имаше, когато променях посоката, променях ножа, разчертавах как да почти нищо не стана ясно какво правя. Като някой шугаво се въртя около точилото и не става много ясно какво точно правех сутринта. Затова вече разбирам как като editираме при post-production,
което се казва. Тогава вече малко може да се засили, да се увеличи, нали, скоростта на действие, но не чак толкова, нали, бързо. 2 часа за 2 минути. Стига. И може да се спира, да се говори, пак да се забързва и така. Така смятам, но трябва да отбележите, че все още се уча. Нали, не съм в процес, когато всичко знам как да правя и все пак това е нова материя за мен. Не ми е била необходима преди време, така че не съм се занимавал с това, както сега, нали, се занимавам. Правил съм примерно видео на движението на някой 3D модел, който съм правил в тези програми NX или в Inventor, но то е, нали, просто снимаш екрана. Нищо не правиш. Докато сега има вече повече заигравка и повечето заигравка изисква повече време от моя страна и по-докъсно. Пък и файловете са много големи, по-бавно се прехвърлят, особено с iCloud-а. Пък камерата ги прави в един формат, пък той, нали, трябвало да бъде друг формат, пък не знам си какво, както и да е. И това мисля, че съм му намерил решение на този проблем. И се надявам от следващия урок вече да е по-различно. И да видим, нали, до сега е само една камера. Мисля, че от следващия урок ще бъдат 2 камери. Под различни ъгли. И както се казва, апетита идва с яденето. Колкото повече видеота правим, толкова повече задълбаваме. Проблемът е, че не трябва да влизаме чак толкова много навътре в задълбаванките, а да ни остава повече време да можем да работим. За сега има 2 предложения за проект, който да се прави лятната ваканция. Един е за кутия за бижута, другия е за конзолна масичка. Ако някой има други предложения, то е добре да ги сподели отдолу под видеото. Трябва да ви кажа, че чета всеки коментар. Те не са чак толкова много, че да не мога да ги чета и се стремя на всеки да отговарям. Или поне да ударя един пръст нагоре, един палец, да ги лайкна. И така. Това е, което имам да кажа за днес. Надявам се, че е било полезно. Ако имате някакви други въпроси, ги задавайте. Ще се старая да ви отговоря, доколкото мога. И така. Приятна вечер и до следващия, надявам се, вторник, сутринта, да имате готово видео, което да гледате, готов урок. И така, благодаря и всичко най-добро.